О, някой се събуди. Значи вашето дете е нахранено първото, не знае, че ще дойдете. Аз вчера не съм нахранена. Ливия, виж колко грама е, ако е написано някъде. 20 грама не може да е. Първо било 5 грама, после 7, 10, 13, 15, 17, 20 грама. Колко грама е бебето в начало? Охо! Ето, бебо. Виж. Ама сега сте оставили. Оставих и днес оставих. Колко оставихте? Не. Защото сега е пре. Да, защото нямам. Добре. Да знам, че е комбинирано. Да. Добре. Не очаквам непрекъснато. Да. И добре, доколкото толкова. Браво, моето момиче. Браво, любов. Значи ще си го махне това и това е. Сигурно. Я кликни малко долу. Кликни малко долу. Нищо не правиш. Браво, момичета ми. Браво, папа. Милото само се прозява. Добре, измислите да това, че питай преди това. Ами да, интересно да не влияе да изглежда през сезона, точно това, да има постоянна температура по-висока от хората. Така че можете ли да оставите, за можете ли да Така ще отворя да не пипаш. Не бе, че това се махне. Виж, че всички се махне по този начин. Добре, ама не дей така. Отвори просто така си искам. Чакай. Отиде, чакай. Искам просто да подвия това.